Какво мириш това? Ходиш ли на църква? Хода. На тамян мириш. Да. На бял тамян даже мириш. Бял тамян. Значи сега ще ти разкажа една уникална рецепта. И най-смешното е, че за тази рецепта обещавам в 2 предавания подред. Значи съм специален. Ами тази рецепта, това е най-интересното, чакай да разказвам. Тук отиде естествено, както винаги, една черупка. Това при мен е редовен номер. Разказвам, че за тази рецепта трябва тухла. И една Фейсбук позната ми пие, и че не могат да намерят тухла от тези панели. И тя ми вика, искаш ли да ти дам една тухла, при която тя сериозно се върза жената. Викам, не, вече си намерих и е крайно време да направя тази рецепта. Значи от известно време, от няколко броя предавания, разказвам за Света Хилдегард. Една лечителка, монахиня, живяла преди 1000 години и която рецептите ги получавала от Господ, ама не с СМС, като онази, да се качи там колко часа прекара. Просто някакви видения или нещо такова. И това са рецепти от аптеката на Господ. Даже Мария Требен после взима това и затова нейната книга се казва Билки от аптеката на Господ. Та значи, взима се тамянче, една супена лъжица, което е оситнено. Слага се белтъче. Добре. И 2 супени лъжици брашно от лимец. Добре. Ние с теб си говорихме нещо за лимеца, ама после ще го доразкажем какъв е случая с лимеца. И това нещо, от него се прави едно тесто. И от това тесто, значи, ако те боли много глава, можеш да си го правиш, да миришеш или да си направиш лапа тук на слепоочието, или се правят едни бисквити, които бисквити обаче не се пекат, а се сушат на нагрята тухла. Да, и затова ми трябваше тая тухла да направи. И тези бисквитки се пазят на сухо и прохладно място. И когато те заболи пак главата, нали, но не можеш да правиш тези неща, си ги слагаш тук от двете страни с една кърпа и преспиваш с тях. Защото, виж какво е казала, да не мислите, че си измислям нещо. Всичко е черно на бяло. Така доближиш до носа от мирисмата, ще те укрепи, на очите ти ще просветне и мозъкът ти ще се напълни. Ако ти е празен мозъка, ще се напълни друг път. Да, ама нищо, това е друга тема на разговор. Казах бисквитка и аз първоначално си казах, сигурно ще сложим и захар. Ела да видиш. Да, айде сега и захар. Грее, сега ще го изсушим. И следващия път ще го дегустираме. Щях да кажа, ти с това ядене. Ами разкажи сега, дай покажи телефона тук да разкажем. На драгия зрител, че се за ядене ви в главата. И разкажи какво ти се е случило на тебе. Ето, ти можеш да видиш. Какво беше? Преди и след? Преди и след, точно така. Минус? Минус 25 кг. С един режим, доста популярен в момента, 100% действащ и съм изключително доволен. Ма ставаш сутрин и си гладен и пиеш едно кафе с едно гадно кокосово масло. До обед седиш и дремизгаш така за баничка. Ами, това е вече въпрос на лични усещания. Да. Аз никога не съм обичал, даже и като малък, да закусвам. Това е един огромен плюс за мен. И понеже ядеш толкова много меса, направо за тебе идва следващата идея. Липопротек. Това е на народния лечител Петър Димков. И това, ако тръгнеш да качваш там да си изследваш триглицериди, холестерол и от този мазнини, ако вземат някакви плаки по стените, тази ми си го пиеш профилактично все пак. Благодаря. Дай Боже да не ми трябва. Но все пак викаш... Все пак нека е. То предполагам има голям срок на годност, така че нека да остане при мен. Не бе, ти профилактично, значи трябва. Да. Значи, защото виж какво прави българина. В първата половина от живота си работи и си руши здравето, а във втората половина... Така е. Плаща, за да си възстанови здраве. С тези пари плаща. Така че вземи си го пий ти сега, пък за диетите някой друг път ще си говорим. По-добре изглеждаш. Благодаря ти. Да ти подезинфекцираме малко ръцете. И какво ще да ти подаря аз на тебе? Какво ще кажеш?
Едни витаминчета. Едни Чудесно. витамини А и Е. За подкрепа на диетата, хубава кожа. Като цяло вече няма нужда да... Да, така е. За косата едно шампуанче, ако не би основа може за косата. Да, аз тук правих един много интересен шампуан. Добре. Айде следващия път, като дойдеш, обещавам, ще ти забъркам. Трябва за целия оркестър почти трябва такъв шампуан. Нещо друго за оркестъра съм приготвила, ама нека като... Съгласен съм. Дойде дамата, с нея ще си поговорим на 4 женски очи. Добре. То не е за мъжки уши тая работа.